Не знам какво точно се случи. Колкото и клиширано да звучи това. Знам, че ми е трудно да набирам с една ръка на клавиатурата. Но това са бели кахъри. Като това, че не мога да си връзвам косата с една ръка и не мога да си взема душ сама. Но мога да отида до тоалетна по номер 2 и да се подмия много прилично след това. Мога да си обуя чисти гащи, но не мога да си облека сама потник. А е юли. Горещо е, нали? Надявам се, че сте на море, планина, река, с приятели, партньори и деца. Карате колело или сърф, пиете коктейли, обикаляте нови кътчета по широкия свят. Щастливи сте. Бих се радвала да ми пуснете снимка, тук и сега, от щастливия ви миг. Защото това е животът, миг. Баланс, залитане, падане, въртене на педали в омагьосан кръг, празна точка, знаци, които не значат нищо. Грешната буква, може би трябваше да се науча да пиша на фонетичната. Но и така е добре. Връщам някоя буква назад понякога. Имам тази божествена сила на горещо, с лаптопа, в кухнята. Не мога да върна 25 юни назад. 25-я кадър, който сама преживях и никой не видя. Никога. И едно падане, което се оказа много по-фатално, отколкото трябваше. И направи на пух и прах много планове. Но съм жива и трябва да се радвам. Не съм спортист с провалена кариера. Ничи живот не зависи от моята липса в него. Значи, ликувам. Не. Депресирана съм. Не искам да съм затворена вкъщи. Не искам да не мога да мърдам ръката и крака си, поне са левите. Не искам да съм зависима от някой друг. Не искам някой друг да се грижи за мен. Не искам да се изморявам от простото трака на клавиатурата. Не искам да съм приклещена. Искам да съм свободна. А може би не бях. Дори преди чисто физически да не мога да мърдам, бях скована. Да, тичах в някаква посока, по някакви задачи, бързах, все не успявах да се справя със себе си. Бях уморена, казаха ми, че трябва да спра. Спрях, принудително. Не съм благодарна, нито смирена. Сигурно съм ужасен човек. Сигурно не е минало достатъчно време. Сега имам време за себе си. Не мога да го ползотворя точно по начина, по който съм си представила, но го имам. За момента не е определено дълго. Всичко зависи от това колко са силни тялото ми, духа ми и от мнението на поредния ортопед. Ако някой друг беше в моята ситуация, щях да му кажа това, което приятелите ми казаха. Чети, гледай филми, запиши онлайн курс, подготви уроци за напред. Мисли си. Ужасно е, но извлечи най-доброто. Ужасно е, но е с причина. Ужасно е, но помисли какво ти казва съдбата. Не се съди, плачи. Бъди благодарна, обичай се, прости си. Позволи на някой друг да се погрижи за теб. Сигурно аз щях да кажа нещо подобно. Но сега мога да кажа следното. Предупредителните съдбовни светофари, след които правим пауза, са просто това – светофари. От нас зависи какво ще изберем в този промеждутък от време. Дали тази крачка назад ще се окаже огромна засилка, или просто тайм-аут за презареждане, или просто празно и изгубено време. Както винаги, зависи от нас. В тези 10 дни не направих нищо смислено. Бях тъжна. Тъжна съм. Не съм научила нищо. Не съм станала по-добра версия на себе си. Съмнявам се повече от всякога в житейските си избори. Може би така трябва. А може би всичко е пълен булшит и никога няма да се осмеля да бъда наистина щастлива. Може би трябва да спра да меря щастието в мигове. Може би трябва да преосмисля цялата си житейска философия. Или може би просто трябва да изчакам счупеното ми рамо да се възстанови, счупеното ми коляно да се възстанови, да си направя операция на скъсаните връзки, скъсания менискус, да изчакам всичко да мине, а после да продължа напред. Както винаги. Както след всичко. И само да си мисля, колко много неща съм научила. Егоцентрично. А може би все пак това път ще е различно. Ще изляза с опровержение на себе си. Ама сигурно няма. Защото се познавам и няма какво да ме изненада. Просто отново твърде голямо значение придавам на поредната битова драма. Не знам. Пратете ми щастливи снимки. И знаете, че вярвам безрезервно във вас.
Така че бъдете по-добри от мен. Надскочете трамплина, който ви подавам. Не е платформа за мен. За вас. Да търсите. Да преодолявате. Да пребърете във вашето щастие. За мен е чест да споделям победите ви. Казват, че който не го може става учител. Аз станах учител по собствен избор. Въпреки, че съм работила много други неща, въпреки, че утре, ако реша, знам, че мога да се върна в корпоративния свят и да бъда най-успешният project manager, аз съм учител. И като такъв ви казвам, учете се от провалите ми, бъдете сигурни, че можете много повече от мен и се гордейте с победите си. Аз се гордея с вас. После пис. Обичам ви. Обичайте се и вие.